Аз съм Иван Попов и координирам направлението на храни и земеделието със земята. И общо взето това, което се опитваме да правим през последните години, доколкото имаме сили да убеждаваме хората, потребителите, фермерите и властите, че ни е необходимо едно земеделие и селско стопанство въобще, което е насочено предимно към това да бъде щадящо околната среда. Йордан Велико се казвам. Работя в областта на общата селскостопанска политика като независим експерт от 2005 година. И съм участвал в доста от проектите, свързани с мониторинга и оценката на програмата за развитие на селските райони. Аз съм Лилия. Познавам от Земята и Млади за Земята от доста време. И днес участвам като предоставих не лично моето, но моето предблоково място, където всички съседи си съдят дръвчета и аз си правя самоден компост и го предоставям да засадим няколко дръвчета, с които аз после да си гледам. Аз съм Мартин Желев, участвах в едно обучение и това е първата инициатива, в която взимам по-активно участие. Здравейте, Красимир Куртев се казвам. Част от дейностите, които извършвам, са свързани с доброволческа работа, най-вече в екологична насока. Всички млади хора ми казват Чичо Митко. Фактически Димитър Стоянов от село Бачково. Много съм доволен, че има такива организации като За Земята, които поемат такива инициативи да се обучават младите хора. Да не бъде на местото на старо дърво. И то особено, ако е от същия вид. Ако е имало слива, може да съдите ябълка или краскова. Но ако е имало ябълка, не бива да съдите ябълка. За Земята мога да пожелая да работят само напред, без да се отказват с малки стъпки, защото дейността, която са захванали, е доста така глобална, сериозна и опасна даже. Така че с малки стъпки само напред и надявам се да привличат колкото се може привърженици, идеята им да се осъществяват както трябва и на колкото се може повече места. Пожелавам да имат повече успехи, повече хора да ги слушат и да вярват на научната информация, която те доставят. Пожелавам да прави все още повече такива готини обучения и показно за най-различни такива инициативи и да привлича все повече хора и да става по-популярно. Продължават се така. Бъдеще на успехи и постигане на по-екологично бъдеще за всички нас. Ще им пожелая да като засъдат дърво, това да го задържат така себе си и да си мислят как могат след това повече пъти да го правят. Т.е. да усещат хубавото усещане и след това да го оживяват и пак като съдат дърво.